Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на предаването на Площада с Тишо. Измина една доста интересна, напрегната от към политически събития и ситуации седмица, както във външно-политически, така и във вътрешно-политически план. Имаме разговори за нов мандат, както и опит за убийство на кандидат президента и бивш президент на щатите Доналд Тръмп, който, слава богу, завърши неуспешно. Беше горещо в политическия живот у нас и в чужбина през изминалата седмица. И за всичко това ще си говорим в следващите минути на предаването, като ще засегнем всички тези теми, как проистичат, какво ще доведат и каква е в момента ситуацията по света и у нас в политически план. Останете с предаването, обещавам, както винаги, да бъде интересно и да направим коментар и анализ на всичко това, което се случи в политическия живот през отминалата седмица. Както и обещах, ще поговорим за всичко това, което се случи в обществено-политическия живот през изминалата седмица и естествено предлагам да започнем с новината, която разтърси целия свят, а именно опита за убийство на кандидат-президента и бивш президент на Съединените щати Доналд Тръмп на едно от неговите предизборни мероприятия. Всъщност, слава богу, стрелецът, който е стрелял и е уцелил ухото на Доналд Тръмп, не е могъл да го убие и в крайна сметка, за съжаление на неолибералния свят и разпадащата се неолиберална система, Тръмп остава в борбата, в кандидат-президентската борба в Съединените щати, като самото събитие, според много анализатори, а и според мен самия, на практика го бетонира като победител, каквато и друга стратегия или каквито и промени да се опитат да направят хората от конкуренцията или екипа около Байден. Всъщност, Тръмп в крайна сметка е човекът, който изглежда като лидер, като човек, който може да стабилизира разклатените позиции на Съединените американски щати в световен мащаб. Огромната омраза, която генерира тази държава и войните, които постоянно пали по целия свят под предлог, че разнася демокрация. Това от една страна. От друга страна, тъпият и малумен, повтарящ се вече няколко десетилетия поред сценарий, който въртят като кинолента умниците от ЦРУ и дълбоката държава с покушения срещу неудобни политици и в щатите, и по света, някак си вече се изтърка. От друга страна пък, това показва цялата немощ на неолибералния свят, който се опита да ни наложи едни измислени евроатлантически ценности, които противоречат на общо човешките възприятия за живот, семейство, истински демократични норми, плурализъм, свобода на словото и съвсем елементарна човешка свобода на избор, ако щете. Откакто щатите след края на студената война възприеха себе си и се опитаха да се наложат като световен хегемон и полицай, само да вметна, безспорно те спечелиха студената война и това им даде до някаква степен основание да се държат като такива хегемони, както казах, някакси тази роля с течение на времето почна да писва на всички останали държави по света, тъй като демокрацията и неолибералните евроатлантически ценности, които те искат да наложат по света, някакси се срутиха от безмислието им. Няма как лъгъбата и войната, робството, налагането на цензура, налагането на правила и ограничения, които са в тотално противоречие с човешката природа, да бъдат приети от широкия свят. Още повече, чисто културологично, всички хора по света сме различни, особено на различните континенти, особено в един шарен свят, в който всяка една нация има свои национални ценности, своя национална идентичност и свои културологични особености, които отстоява. Вярно, либералите искат да ни направят еднакви като пионерчета, но в крайна сметка дори
тогава в онзи строй не можаха да ни направят всички еднакви, въпреки че той беше в пъти по-демократичен и по-свободен, който каквото и ще да ви говори. Знам, че в момента от жълтопаветната общност и разните му там СДС-та, ДПС-та и така нататък ще получи огромен хейт за това, което ще кажа, но в крайна сметка в онези времена наистина се живееше по-свободно и свободата на словото беше на много по-високо ниво, както и спазването на общо човешки и, колкото и грубо да звучи, демократични норми на живот и съществуване. Виждате какво се получава и в нашия обществено-политически живот. Хора, като Делян Пеевски, се опитаха да кажат, че референдуми няма да има, особено референдум за еврото. Извинявайте, но съм слушал от всякакви политици, че гражданите нямали компетенция да решават определени политически въпроси. Само да вметна едно. Как гражданите имат компетенцията да избират 240 хрантутника в парламента и не знам още колко хиляди общински съветници, които да направляват съдбините и законодателството в държавата, както и правилата в общините с наредбите, приемани от съответните общински съвети. Как гражданите имат компетенция за това да пратят тези хора на тези позиции, особено депутатите, които куват основните закони в републиката и които направиха брутално ненормални и нефелни конституционни промени. Всъщност, ако нямаме компетенцията да изразяваме своето мнение по определени въпроси и да решаваме каква да бъде външната и вътрешната политика на страната, значи нямаме компетенцията да избираме и депутати, и според тези същите явно е редно да сложим някой за цар и да не го питаме какво прави, а той да управлява с фермани, като султана, например, някога назад, когато те се опитват да ни кажат, че някой бил присъствал в нашите земи, а всъщност ние сме били роби и то цели 500 години. Всъщност, гражданите имат компетенцията да решават всякакви такива въпроси и компрометирани хора като Делян Пеевски, който запали една война в ДПС, която ще коментирам и малко по-късно в предаването, нямат право да казват какво могат и какво не могат гражданите. Още повече, през цялото време, това пухкаво компрометирано момченце извършило една камара престъпление, обясняваше, че той работил за хората и бил до хората. И щом е така, значи трябва да подкрепи мнението на хората, че трябва да има референдуми и граждански инициативи. Но, като направихме това лирично отклонение, да се върнем към атентата, който беше направен срещу Тръмп, и да припомня само, че преди известно време атентат бе направен и срещу друг човек, който се опълчи на неолибералния строй, който се опитват да ни наложат и евроатлантическите ценности, каквото и да значи това. Това беше именно словашкия премиер Фицо, който бе прострелян също от неолиберал на едно от неговите многобройни събития, когато той искаше, или както стана ясно, имал навика да се среща с граждани, със свои избиратели и да бъде наистина близо до хората, а не като нашите хрантутници в парламента и в Министерски съвет. Или иначе казано, много пъти сме го коментирали дали либерал и фашист могат да се сложат в едно изречение като нещо като либерален фашизъм. Именно либералните фашисти, колкото и да е оксиморон това, нямат решение за това как да защитят теорията и начина, който се опитват да ни налагат, и виждайки, че всичко това се разпада, се опитват с физическо отстраняване да затворят устите и да премахнат всеки един човек или лидер, истински лидер, говориме не като нашите, който се опълчва на това безумие, което тласка Европа и света към културна, а и към физическа гибел. Виждате какво става в Украина, колко време този неолиберален свят финансира и подклажда една война, като се опитва да прехвърли отговорността на Русия, или иначе казано на Путин, за това, че нападнал суверенна държава, като удобно забравя събитията, които всъщност доведоха до този военен конфликт, а именно събитията от 2013, 2014 и 2015 година, когато с помощта на същите тези неолиберали и на този носител на демокрацията в световен мащаб САЩ, се извърши един майдан, стимулираха се преврати, които доведоха до
фашистски изстъпления срещу народите и народностите, населяващи тъй наречената държава Украйна, като се опитваха да им налагат ценности, които тези хора не изповядват, и да ги вкарат в една права линия, която е продиктувана от НАТО, ЦРУ и тъй наречения в кавички свободен Запад. Тази война ще започне след няколко месеца, третата си година, и в крайна сметка и в нея се намира ключа за всичко това, какво ще се случва от тук насетне в света. Избора на Тръмп за президент е почти предрешен след този атентат, и това е една част от пъзела, който започва бавно и полека да се пренарежда и да чертае нови геополитически ситуации, а може би и нови геополитически карти, тъй като е ясно на всеки, че Европейският съюз започва да се намира в едно състояние на разпад, в което голяма част от държавите, но започват една по една, като почнем с Унгария, Словакия, горе-долу може да кажем същото и за Италия, макар че Мелони там мени позицията си. Виждате събитията във Франция, колко са динамични и не се знае на къде и кога ще избият и дали няма да стигнат до вътрешни конфликти. Между другото, прогнозирал съм такива по време на Олимпиадата. Ще видим дали съм прав за пореден път, защото без да се хваля до тук, каквото сме си говорили, когато сме си го говорили дали в моето предаване или когато съм бил гост в чужди телевизии, нещата, които съм прогнозирал, са се сбъднали на 99%. Така че прогнозирам едни сблъсъци, едни неприятни сцени по време на Олимпийските игри във Франция, а както стана ясно, заради всичките санкции, безумия, които Европейския съюз и ООН и не знам още кой налагат на Русия заради войната в Украйна, руските телевизии няма да излъчват за пръв път от 40 години насам Олимпийските игри по техните телевизии. Което е адски жалко, тъй като спортът трябва да обединява хората. В смисъл, не одобрявам наистина това решение на руските власти, тъй като в крайна сметка те лишават собствените си граждани от това да гледат спорт, което няма нищо общо с политиката, макар че почти всички световни лидери и разните му такива организации се опитват да вкарат политика в спорта, да лансират едни определени държави и да омаложават успехите на други. Всъщност, в крайна сметка пък до някъде оправдана тази реакция, тъй като знаете, че от години тече война срещу руските спортисти, които бяха отстранени от доста международни състезания, поради проста причина, че някой казал, че употребява допинг. Все едно американските, английските, френските, немските и японските състезатели, или които и да са състезатели по света, но натъртвам на тези, защото те най-много се напъват, но употребяват забранени субстанции. Само ще спомена името на една от сестрите Уилямс, която, в смисъл, ако не употребява субстанции, мисля, че не би изглеждала такава каквато е, или иначе казано, с физически характеристики на мъж като мускулатура. Имам предвид пък, ако някой от вас забелязва и други неща, фантазията на всеки е свободна. Всъщност, по този повод мога да кажа, че и разразилата се тук дискусия около падналия световен рекорд на Стефка Костадинова и момичето от Украйна, което го подобри. Тя също излезе от границите на нормалния тон. В крайна сметка, нашия световен рекорд си остава наш. Той си има своята над 30 годишна трайност и ще остане записан завинаги в историята. На тези, които се опитаха пък да омалуважат постижението на момичето, независимо как е постигнато то, не искам да коментирам това. Световните рекорди са за това, за да бъдат събаряни. В случая нашият световен рекорд беше съборен и вместо да се тюхкаме за тези неща, трябваше да си зададем въпроса защо за 36 години или за 32-3, откакто е дошла демокрацията, ние не можахме да създадем като спортист новата Стефка Костадинова, новия Христо Марков, штангисти, борци, новия Валентин Йорданов и така нататък, и така нататък, да не обиждам някой, той си ли да не ми се обиди някой от шампионите, от великите ни шампиони, примерно гребците също по същия начин, Мария Нейкова, Бухалов и така нататък, хора, които прославяха името на България. Ние не можахме да създадем такива
хора, такива спортисти. Отстъпихме в футбол, отстъпихме въобще в всеки един показател. Или, тоест, западните ценности, които се опитват да ни обясняват, че ни ги привнасят тук, за да живеем по-добре и да се чувстваме по-добре, водят държавата ни до една разруха и до едно свободно падане и в спорта, и в икономиката, и в моралните устои, в образованието, ако щете в здравеопазването, въобще във всяка една точка. Знаете, слава Богу, все още БАН има резултати, нашите научни работници са все още, мъчайки се на някакво световно ниво, на позиции, които сме държали назад във времето, но както са го подкарали нашите управници, хрантутници и нагеждачи, и това ще бъде съсипано. Та всичко, което е национално, ето такова, за каквото ви казвам, в България някакси нашите политици го продадоха, а в държавите, в които се усещат за какво точно става въпрос, като Унгария и Словакия, има лидери, които искат да си възстановят националните държави, да пазят националните ценности, да имат национална гордост и да знаят, че думата им се чува дори в този формат, който е супер идиотски на Европейския съюз. Затова тези хора като Орбан, като Фицо са неудобни и неолибералите се опитват дори да ги отстранят физически. Същото се случва и с Тръмп, тъй като знаете, през неговото президентстване той спря доста от войните, започнали от тъй наречените демократи в Америка, които просто подпалиха и разбишкаха както Близкия изток, тъй наречената арабска пролет, която беше сериозно подплатена, съсипаха държава като Сирия, за пореден път държава от арабския свят, както съсипаха назад във времето и Ирак, съсипаха Либия, опитаха се да запалят голяма война и в Египет. Слава Богу, там нещата се успокоиха, може би, най-бързо и Египет възстанови някакви позиции, за разлика, примерно, от Либия и Сирия, където в Сирия още се водят кръвопролитни действия. И за всичко това са виновни тъй наречените демократи, които стоят зад Обама, Клинтън, Мишел Обама сега, която я таковат да издигат като алтернатива на Байден и самия демент, който го наблюдаваме, как се излага непрекъснато и въвлече Европа в тежка война, която се води на територията на Украйна, като зароби европейските държави, наричащи ни партньори, с милиони и милиарди дългове, които ще трябва да плащаме на Съединените щати, които пак щедро предоставят помощи на режима на Зеленски и финансови, а карат и държавици като нас, членки на НАТО, да предоставят военна и финансова помощ на същия режим, за да може украинското население да бъде избивано до последния украинец, защото американците имат интереси на територията на Украйна. Не е тайна за никой, че голяма част от украинските плодородни земи, които раждат жито, царевици и така нататък, са закупени от щатски консорциуми и те наистина държат да сложат ръка на цялата тази държава, пък и да ползват за плацдарм, от който да водят войни срещу Русия. И тук съм казал много пъти, няма как кумшията ти, който гледа крави, които вършат едни естествени нужди и той с лопатата ги чисти тези естествени неща и ги хвърля в твоя двор, да не хванеш и да го удариш с лопатата по главата, след като няколко пъти си го предупредил да не прави такива неща. Да ме разберете правилно, не съм русофил, българофил съм, но в крайна сметка трябва да оценяваме нещата, поводите и, как да кажа, причините за това тази война да се води и кой в крайна сметка наистина я запали назад във времето, години наред, като насъскваше и нахъскваше тази част от украинския народ, които са потомъци на старите бандеровци и имат сметки за разчистване с Русия, тъй като назад във времето, след голямата победа във Втората световна война, са били наказани по съответния начин за фашистските си деяния. Но да спрем с международната ситуация, тя е ясна. Тръмп печели изборите в САЩ. Най-вероятно 99 на 100 съм сигурен, че и Русия ще спечели войната срещу НАТО, водена на територията на Украйна. БРИКС има възход, Европейския съюз и европейските норми и правила имат упадък и в крайна сметка геополитическата ситуация икономически, чисто политически, дори военно ще се промени в следващите година и половина, защото всички показатели в момента и всичките тези събития, които се случват, сочат само
към такава развръзка. Еднополюсният модел ще бъде заменен с многополюсен и в крайна сметка появат ли се разумни лидери в Европа, подобни на тези на Словакия и Унгария, както казах, на Фицо и на Орбан, се надявам и Европа да може да се откъсне от това дъно, да се засилят националните държави, нека да бъдат обединени. Аз съм за обединена Европа, да ме разберете правилно, но да има силни национални държави и да може всеки един, всяка една държава да води собствена политика, просто съюза да бъде митнически, икономически и да има свободни пазари, свободно движение на хора и стоки, каквато беше първоначалната идея и за създаването на този Европейски съюз, който неолибералите с всички средства и сили унищожиха и насаждат тъй наречения евроскептицизъм в почти всички граждани в Европа, защото всеки един нормален човек вижда, че тази система на Европейския съюз, тази бюрократщина и тези малоумни ръководители в Брюксел просто го съсипват, развалят и нанасят едни сериозни догми, сериозни ограничения, които нямаше дори по времето на социализма, както казах по-рано, дори тогава нещата бяха доста по-свободни, почти във всички сфери, просто няма база за сравнение. И като си изговорихме нещата в международен план и как те ще повлияят на ситуацията тука, стигам до една реклама, която коментирах в моите рубрики, не коментарът на Тишо, за 20 годишната на НАТО. Направих една справка тук-там и излезе, че около 560 000 лева са дадени, за да се рекламира 20 годишното членство на България в НАТО. В самата си същност не мога да разбера как рекламираш нещо, което всъщност съществува и от което няма никаква нито търговска, нито не знам и аз каква друга полза. Тоест, ние сме членове на един съюз 20 години, защо трябва да се хвърлят 560 000 лева, за да се рекламира това нещо? Не можеше ли за тия пари, както се купиха бегачки за полицаите, да се купят линейки за медицинските работници? Не можеше ли вместо да събираме капачки с тези 560 000 лева за тази малумна, заблуждаваща и ще изкоментирам отново текста на рекламата, да се купят детски кувьози, да се купи апаратура за спешно нуждаещи се, да се обновят училища, да се помисли за нови средства за обучение на младите, за болни да се отдели, за имат толкова много нуждаещи се, за хора в неравностойно положение да им се купат апарати, колички или неща, които са им нужди. 560 000 лева, за да се върти този пасхвил за НАТО по най-различни медийни канали, телевизии, радиа и така нататък. Още повече, това, което се говори вътре, е с невярно съдържание, изопачават се исторически факти, които се опитват да се имплементират и да се прави пропаганда, с която се цели да се промива мозъка на хората, които я слушат. 560 000 лева, за да може някакъв глас да обяснява, че имало хвърковати чети, при положение, че е известна само една такава в историята. Да свързва левския знак и идеалите на нашите възрожденци с военолюбските атаки на НАТО. Това бил съюз на свободните народи, а всъщност този съюз задължава всеки един от тези народи да отделя огромни средства за въоръжение. За каква свобода говориме? Коя натовска държава е била нападната и НАТО отреагирал, за да защити съответната държава? Даже мога да ви дам пример за конфликти между Гърция и Турция, които са членове на НАТО, и НАТО тогава дигна ръце и каза да се оправят. Ние нямаме отношение, вместо да издърпа ушите на разбунтувалите се деца, т.е. всичките останали тези свободолюбиви държави, демократични, които се грижат за свободата и демокрацията, да потушат един конфликт между две съседни държави. Тогава от Алианса казаха на Гърция и Турция: оправите се, вие сте се скарали, вие ще се оправят. Кога НАТО е водил отбранителна война и да е освобождавал някого от някого друг, както се опитвала примерно хвърковатата чета, както се опитвал Левски, както се опитвали нашите народни революционери, да ги обвързват с тези, които и тогава Англия, Франция, Австро-Унгария са искали да сме роби в Османската империя и са урязали България по време на Берлинския конгрес, а и след това във всеки един миротворчески конгрес или разпределение на територии след войните, кога сме били с едни и същи ценности и кога те са воювали за свобода,
това нещо се рекламира и се говори в тази реклама. Абсолютни лъжи, абсолютен пасхил. Пак казвам, за 560 000 лева народна пара е направено всичко това нещо и някой трябва да излезе и да отговаря за тия пари, защото пак казвам, за полицейски коли, за енти път се намериха пари. То не бяха Шкоди, не бяха Опели, не бяха джипове, не бяха джитки, не бяха Great Wall, не беше какво чу. Сега имаме БМВ-та. За министрите в Министерството на вътрешните работи разбрах, че А8 Аудита са купени и то не от представителя на Ауди за България, а от някаква фирма, която явно е гушнала комисионна. Последни модели от най-скъпите лимузини на Ауди, отново корупционна схема с обществена поръчка и отново под ръководство на Калинката Стоянов, който е пряко назначение на Делян Пеевски, който в момента клати държавата и се опитва да вземе ДПС от Ахмед Доган. И като стигнахме до ДПС, до Ахмед Доган, до Делян Пеевски, само да напомня на вас, зрителите, че излезе информация, че всъщност ПП и ДБ са се опитвали през цялото време да снемат санкциите на Магницки от Делян Пеевски, като за това обвиниха колегата на Пеевски Бойко Борисов. Стана ясно, че Асен Василев и Надежда Йорданова са пращали писма и до посолството, и до щатския департамент, с което са изказали мнение, че трябва да се свалят санкции от Магницки от Пеевски, тъй като при направена от тях проверка не е открита никаква, не са открити никакви нередности и че тези санкции са преувеличени за Пеевски. Какво ще рече това? Че Кирил Петков и Асен Василев са перачи на Делян Пеевски. Че Христо Иванов е най-голямата пералня и най-голямата маша на Пеевски в българската политика. И веднага ви казвам защо. Надежда Йорданова е негова секретарка и му е пряко подчинена и Христо Иванов е поискал това нещо от нея. Сиреч, за да не се вижда неговото име. Както знаем, той обича хитро да се измъква и да се изплъзва като плужик от такива ситуации, но този път изплъзване няма. И ще ви напомня още нещо. В позорния запис, който беше изкаран от Радостин Василев на онлайн събранието на ПП-ДБ, Кирил Петков и Асен Василев ясно казват, че Христо Иванов е поел ангажимента да се оправя с Делян Пеевски за правенето на правителство тогава. Ако някой от вас не си спомня, нека си върне записа и да чуе тези думи, които се чуват там, мисля, че от устата на Кирил Петков. Също така, същият Христо Иванов в този запис разбрахме пак от думите на Кирил Петков и Асен Василев, че е измислил схема как да изпере Бойко Борисов с комисия в парламента, която да му пази имунитет. Всъщност, ако се замислите, това се случи и всичко по записа, което се случи. Когато се замислите още по-дълбоко, ще видите свързаността на ДПС с Да, България и продължаваме промяната и при десанта на Росенец. Как и от какъв зор и така смело и режисирано Христо Иванов отиде там с лодката и си направи този пиар. После се обади на Бойко Борисов по телефона и говореха дълго време за това, което се е случило на самия плаж, като всичко беше добре снимано, добре режисирано и измислено така, че нацията едва ли не да му повярва. Това нещо, повярвайте ми, след като повечето от вас знаят, че съм се занимавам с политика още от тогава, няма как да се случи без да е договорено между двете страни. Така че Христо Иванов е най-големия фен на Делян Пеевски. Също така и Асен Василев и Кирил Петков, които са дребни шмекери на фона на големите политически играчи в България. Като се върнем още по-назад, ще видим, че с първите конституционни промени като министър на Бойко Борисов, когато беше от реформаторския блок Христо Иванов и излишно по настояване на същия Борисов беше министър, той направи такива промени, че тогава осигури личен главен прокурор на Пеевски, именно лицето Сотир Цацаров. С сегашните конституционни промени се целеше да се осигури и личен служебен кабинет на Бойко Борисов и Делян Пеевски. И както всички знаем, Калин Стоянов е основното лице в този кабинет, а той е пряко свързан с ДПС и въобще не ходеше да гони купуването на гласове от същия този Делян Пеевски и ДПС на отминалите избори. Всъщност, това са неща, които са факти. И тези факти няма как да бъдат оспорени и всеки един от вас, който следи политическата ситуация в България,
знае, че това, което казвам, е абсолютната чиста и кристална истина. И от тук да преминем към събитията, които трябва да се случат днес. Знам, че предаването ще бъде излъчено в 20 часа, а в момента го снимаме, т.е. снимаме преди 16, тъй като в 16 часа ще се проведе среща между президента Радев, който ни пробута Кирил Петков и Асен Василев като спасители, като той си мислеше тогава други работи да прави чрез тях, да ще имат среща шарлатаните с политическия си баща, на която среща те ще поискат да се консултират и да предложат на президента да отложи връчването на мандата с 2 месеца, тъй като в Конституцията на Република България няма записани срокове, в които мандатите да се връчват. Довод и повод за искане за такова отлагане, коалиционните партньори и топ-фенове на ДПС Христо Иванов и Кирил Петков ще кажат, че искат да направят съответните реформи, които са наложителни и през тези 2 месеца да търсят някакво мнозинство за съставяне на правителство в настоящия провален парламент, в който независимите депутати са по-голяма група от втората политическа сила. Почти мисля, че са на кантар. Представяте ли си за какво става въпрос? За каква безгранична наглост? Същите тези Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев и Атанасов казаха, че този парламент е изчерпан и в него няма как да се състави правителство или да се вършат каквито и да било реформи. Следващия момент, президента, който чакаше услужливо да се случат събитията в ДПС и да се разрази войната между Доган и Пеевски, връчва в момента мандат. Няколко седмици след като проектоправителството на Борисов не мина, на втората по случайно станала политическа сила, за да може тя да състави правителство. Тя иска отсрочка от още 2 месеца. Всъщност политическите игри са ясни. В момента, за пореден път, властимащите в България от президента до депутатите се опитват да направят стъкмистика и да оцелеят чисто политически възможно най-дълго време, като всеки сам за себе си обере възможно най-голям дивиденд. Щеше да ми е много интересно, както всеки път процедурата беше изпълнена и след като бъде върнат мандат от първата политическа сила беше връчен на втората политическа сила, сиреч на Делян Пеевски, и скандалите бяха точно в разгара си, точно гръмваха, какво щеше да се случи в българския политически живот? Защо Радев услужливо изчака да стане турлюгио вече и той да избухне явно в обществото в ДПС? Какъв е точно конфликта и какво точно делят Делян Пеевски и Ахмед Доган? От колко време се случва това нещо? Всички в държавата, които следим политическите процеси отблизо, сме наясно, че този конфликт не е от ония ден и не е от 6 месеца. Той трае от повече от година време. Може би година и половина. Като през цялото време той се засилваше, а Делян Пеевски се опитваше да овладее партията на Доган. Но пак казвам, интересно е защо президентът забави връчването на мандата. Сега също ще ми е интересно дали Радев ще приеме доводите на политическите си отрочета, на неговите политически синове и ще отложи с 2 месеца връчването на мандата и по този начин ще протака, за да могат да бъдат направени нови малумни промени, ако въобще се стигне до такива мнозинства, защото от ППДБ говорят за плаващи мнозинства по различни теми и политики, като основно те искат да се опитат да овладеят службите, да овладеят регулаторите, като ни опаковат всичко това под реформи, в които ще ли да бъдат назначавани някакви независими лица, които били равно отдалечени от политическите сили. Повярвайте ми, такова нещо няма. Всичките хора сме такива, че имаме политически пристрастия и сме близки до едни или други политически идеи, до едни или други политически партии. И който ви говори нещо различно е или ви мисли за идиоти, или самият той е топ идиот, който се опитва да ви продаде нещо, което на практика не съществува. Или както се казва, един обича Левски, друг обича ЦСКА, трети обича Ботев Пловдив, четвърти обича Локо Пловдив.
Няма как да си независим и да нямаш някакви поне малки пристрастия и да кажеш, ето, намерили сме тотално равноотдалечен чист човек. Винаги има нещо мъничко. И тук ще ви кажа, всеки един от вас с нощи на финала на Европейското първенство е подкрепил съответния отбор. Испания или Англия. Въпреки, че нито сме англичани, нито сме испанци, нито имаме общо с тези два народа, или смисъл, с испанците сме в, заедно членове в Европейския съюз и НАТО, а с англичаните сме само членове на НАТО, т.е. там са ни допирните точки. И като си има предвид, че самата добра стара Англия винаги е гледала да ореже България, да ни унижи, да ни съсипе, да ни бомбандира, докато не направи тук всичко картофена нива, има хора от България, които подкрепяха с нощи този отбор. Така че няма такива равно отдалечени от всички политически партии. Интересно ми е как ще реагира Радев. И тук искам да отворя една скоба, защото не знам как ще свършат тези преговори и не знам как и какво ще направят, докато си говорят в 16 часа бащата и отрочетата в политическия ни живот. Но ще отворя скобата и ще кажа, ако президента кандиса на тези искания на феновете на ДПС Кирил Петков и Христо Иванов, тогава ще трябва ние като граждани да реагираме и да смачкаме вмирисаната политическа глава на цялото тази, на този целият политически турлюгио вече от партии, лидери, които за мен са антилидери, президенти, министър-председатели, министри и депутати, които в очите ни се подиграват от 2020 година насам. Употребиха протеста за лични цели от президента до последния депутат в парламента, употребиха гражданската енергия и съсипаха всичко, за което стотици хиляди милиони граждани, бих казал, бяха излезли по улиците през 2020 година. Същите тези, ако в момента ни се подиграят за пореден път и ако ние като общество не реагираме да ги изметем, ама този път не с яйца и с мириса на цаца, а с тояги и винкели, то тогава си заслужаваме робската съдба, която теглим от 30-на години насам, откакто ни направиха пълноправни членки на този уж свободен свят, който освен да заробва, друго не прави. А, и да опростачва. Прощавайте, който съсипва моралните, изконните български ценности за семейство, образование, християнски добродетели, братята мюсюлмани също, защото те са подобни нашите добродетели, консервативни, семейни, изконни, които ние всичките изповядваме от години, независимо дали сме християни, дали сме мюсюлмани, тук на тая територия е така и си живеме в добруване. Между другото, само пак да вметна и друга скоба тук. Да не се заиграват Делян Пеевски и Ахмед Доган с етническия мир, тъй като българи, турци, цигани, власи, евреи, арменци и всякакви хора, които обитаваме тази държава, живееме в синхрон, а те ни яздат също в синхрон, така че няма да им се получи нито ние ще тръгнем срещу турците, нито турците срещу нас, нито арменци и цигани. Тоест ние сме едно и знаем, че те единствено целят да ни разделят с всичките тези, как да кажа, плонжове, които правят и да ни употребяват за техните лични цели. Така че, пак казвам, интересно ще ми е какво ще се случи и тръгнат ли да ни играят за пореден път, ще трябва наистина да реагираме и да дадем сериозен отпор, тъй като тези хора, тъй наречения политически елит, политическия ни турлюгио вече, който гледаме тези оттрепки в парламента, в Министерски съвет и по всички тези ведомства, непрекъснато се опитва да ни продава и купува за жълти стотинки и да ни употребява за своите лични цели и за своите лични ангажименти, които е поемал пред някого някъде и да лицемерничи пред целокупния български народ и да се прави на спасител. Друго нещо, което искам да отбележа след като направихме дисекция на всичките тези тикви, е, скъпи приятели, идват избори. По една или друга причина, те ще са някъде есента, дали края на септември, дали в средата на октомври, мислете с главите си, защото за пореден път ще се опитват да ви пробутват спасители като величие, безличие, ПП, МП и така нататък, и така нататък, всякакви такива измислени герои, които са кукли на конци на статуквото. На всички избори, ако се замислите, има поне
32 участващи партии и коалиции. Виждате какво се случва в БСП и там един турлюги вече. Старите мутри искат да вземат от Нинова, която съсипа също партията властта, и там не се ли пречистят и не излезнат ли нови млади хора, които не са обвързани, и там нещата няма да се случат, но трябва обединение в левицата, казвам съм го много пъти, тук пак се отклоних. Та има 32 алтернативи минимум, които участват на избори. Внимавайте и гледайте за кого гласуват. Да не ви насочват медии, да не ви насочват разни публикации и изкуствено помпане на най-разни герои, като ефрейтор Морков, като строителя, който се оказва, че не е точно собственик на исторически парк, а там върше и прави някакви далавери, не се знае кой пие, кой плаща в цялото нещо и влиза в някакви оправдателни режими за всичко, което е сътворил. Да не ви докарват канадски герои, които нямат дипломи, а показват някакви измислени сертификати. Мислете с главите си, защото съдбата на България, на вашите деца, на вашите родители, вашата съдба е поставена на карта. Ще има поредица от избори. Най-вероятно от всичко това, което се вижда в политическия живот, войната между Пеевски, Доган и Борисов, т.е. вътрешното очистване на старата мафия, на старото ДС, което завладя държавата, изтика напред в пространството измислени герои, които да служат на старата милиционерска клика, вече започва да се самоизяжда и да се самоизбива, тъй като е ясно, че всеки иска да вземе територия от другия и да овладее държавната крава, от която да може да цица мляко, казано на най-прост народен език. Така че, скъпи приятели, няма как да гласувате всеки път за едни и същи и да чакате различен резултат. Време е за драстична промяна, време е наистина да погледнете кой на кого е патерица и какво точно прави в българския политически живот. Време е да погледнете кой колко референдума провали, кой колко пъти подведе гражданите, кой колко пъти излъга с цел да си намести задника и да си отглежда хемороидите в парламент. Справка, депутата Петров, който така ви омая, че в момента си гарантира една висока заплатка в Европа и няма да пее глупости по кръчми и барове повече в живота си, тъй като в крайна сметка се осигури. Но и той говореше за хемороиди, които самия той явно получи, а и явно добре му ги смазваха. Тоест да не го булат. Така че, скъпи приятели, от такива герои се пазете, такива герои не ви трябват. Мислете с главите си, пак казвам, има достатъчно алтернативи. Знам, че централните медии няма да допуснат тези хора и тези политически партии да се появат и да бъдат широко рекламирани, но в крайна сметка българин, освен всичко останало, е интелигентен човек и има чувство за самосъхранение, въпреки че е индивидуалист. Тоест, говорим за всички, включвам и себе си в това число. Мислете, дори ако щете, за себе си като индивидуалисти и на следващите избори гласувайте наистина за истински хора, за истински партии с истински идеи, които обичат родината и които наистина ще са родолюбиви. Няма да ви обясняват как ще правят сензации в парламента, а ще работят всеки ден, за да могат да подобрят състоянието на България и във външно-политически, и във вътрешно-политически план. Гледайте хората, които ви предлагат решения за образование, медицина, труд, хора, които ви предлагат алтернатива на всичко това, което 30 години тези кратуни, които непрекъснато папкуват и се правят на различни 105 патриотарски партии, 105 сини, десни, не знам какви, 105 леви. И непрекъснато едни и същи лица. Гледайте тези, които ви предлагат тези алтернативи. Пак казвам, образование, здравеопазване, работа или иначе казвам рестарт на икономиката, стимулиране на българските инвестиции, стимулиране на производство и на експанзивна икономика, която да произвежда стока, която да се изнася извън страната. Силно образование, реформа в образованието, там трябват реформи. Реформи в здравеопазването да е достъпно за всеки един българин. Образованието да се върне на онова ниво от преди 89-та, когато удряхме всички в земята и когато Маргарет Тачер, един велик политик английски, стоеше в Старозагорско училище, за да гледа как в България се обучават подрастващите. Гледайте за такъв тип лидери, които мислят за страната, за лидери от типа на Орбан,
от типа на Фицо, за хора, които са родолюбиви и искат България да бъде силна национална държава, с силна икономика, силно образование и силно здравеопазване. Видите ли такива хора, ще знаете, че те са решили и демографския проблем и искат да го решават. За тях гласувайте, а не за измислените герои в парламента и за опакованите техни патерици, които правят циркове с цел да се харесат на обществото и да ви говорят хубави приказки, как всичко щяло да бъде по мед и масло и как ще ли да разбият мафията. Не, само работещи хора с работещи решения. Толкова от мен в поредния епизод на предаването на площада Стишо. Бъдете здрави, обичам ви и следете това, което ще се случи или който не го е проследил, защото пак казвам, предаването се записва преди да се е случила среща, който не го е проследил. Много е важен резултата от срещата в 16 часа между променкаджиите и техния баща президента Радев. Ако там се случи такова отлагане, да знаете, че мафията е обгърнала абсолютно цялата държава. Ако не се случи, много внимателно трябва да гледаме какво ще се случи с третия мандат, защото винаги има вариант и там да ни изиграят. Но, както се казва, ние ги следим зорко. И така, бъдете здрави, хубава вечер от мен, ще се видим отново следващия понеделник, отново на честотите на канал 3, отново в познатия час 20 часа и отново в предаването на площада Стишо, в който епизод ще имаме гост. Гостът ще бъде много интересен човек, така че ви очаквам отново да се видим следващия понеделник по същото време. Хубава вечер!